И здравейте хора, това ми е второто видео на Clash Royale, нека да влизаме. И май имам още едно видео, ако не се лъжа, да. Това значи това ми е второто видео. Добре. Така, в играта сме. Ама дай ще играя за купи. От арена съм, смисъл малка арена съм. Не съм много добър. Не смъкнах много купи. Дека ми мога да играя с него за това. Пускам да поставя. Така, куда пускам. Така. Видеото ще е около 5 минути. 3. Ще гледам времето. Аз трябва да се променя дека. Не. Трябва да се правя малка командна промяна по дека. Айде. Да знам какво да пускам. Така. Ще теста на 2 удара. Добре. Той е отчаян сила. Не трябва да скъпя елексира. Това е най-добро. Новата карта между отвора е много добра. Така... Тя ми таката, да, тя е от 700 кръв. Тя ми битар принца. Бах ти да. Така може да ми така. На една кръв. Да. Така. След една минутка трябва да спрем видеото. Съжалявам. Не знам ако е малко повече. Дали ще ме окачи в YouTube или TikTok. Не знам къде ще окача. Добре. Хилър. Да съм готов да пускам ти. Да, пускам го. Да.